Не, просто ходим по ръба. Сами включи лампата. Приятели, в миналото видео YouTube ограничи коментарите, но ние не се предаваме и ви представяме четвърта част за училището. Затова нека съберем 10 000 коментара по този видеоклип и да направим продължение. Приятно гледане. Училище, епизод 4. Между другото, Дим, хайде като се приберем да поиграем Brawl Stars. Хайде, но аз играя с Ворум. А аз Леон. Наташа, Дим, Сережа, какво искаш? Нищо, ама класната не знам. Класната? Класната ви вика при себе си. Ама нали свършихме часовете? Помолиха ме да предавам. Ужас, ме разбрала, че сме бягали от час. Както се казва, същите циркаджи на арената. Александра Юревна, беше случайно. Как може случайно да пропуснете третия час? Просто с Дима решихме да отидем до столовата. Да. Ясно, в столовата вместо на урок. Не отидохме в междучасието, но всичко ми е ясно с вас. Винаги нещо особено. Защо? Добре, Дима, но ти, Наташа, ти си отличничка. Какъв пример даваш на съучениците си? Извинете, стига с вашите извинения. Оставате дежурни и докато не изчистите всичко, няма да си ходите, ясно ли? Ама нали скоро пак бяхме дежурни? Искате ли да звъня на родителите ви? Разбрахме. Не трябва, ще изчистим всичко. Училището ще затвори след час. До тогава всичко да блести. Разбрахте ли? Разбрахме. Още нещо. Не дай си Боже да чуя имената ви отново. Веднага звъня на мама и татко. Ясно? Да. Надявам се на вас. Знаех си, че не трябваше да бягаме от третия час. Не се тревожи, само с чистене се разминахме. Да, права си. Между другото, забеляза ли, че днес Сергей изобщо не те закача? Да, май се е променил. Такива като него не се Какво променят. правите тук? Сериозно? Споменаваш Лайн и той се Нарече ме появи. Лайно? Причул ти се. Защо въобще дойде? Решихме с момчетата да ви Ти помогнем. помощ? Не ме размивай. Добре, разкрихте ме с момчетата, гледахме клип на Егорик, дето остава сам през нощта в страшното училище. И вие гледате Егорик? Те сигурно я 4 още гледат. Не, моите момчета не уважават А4. Сережа, кажи какво искаш. Предлагам да останем през нощта в затвореното училище. Да останем през нощта? А какво, страх ли те? Не ме е страх, но мама ще ме притеснява. А да, забравих, ти винаги питаш мама. Какво Сережа, каза? не започвай. Всичко ме е ясно. Хайде, момчета, не става от тях. Изчакайте, съгласен съм. Дима! Какво? Причули ми се? Съгласен съм да остана за през нощта в училището. А майка ти? Ще се оправя с нея. Дима, може ли за минутка? Защо? Трябва. Разбира се, че ще си навлечеш големи неприятности. Няма, ще говоря с мама. Каква мама? Александра Юревна каза още веднъж нарушение и вика родителите. Няма никой да ни хване. Учителите си тръгнаха. А охраната? Той е нов, не се страхувайте. Сережа, не се меси. Наташа, хайде да остане, може наистина да е забавно. Дима, защо винаги следиш Сережа? Не го следвам, просто отдавна си мечтаях да остана през нощта в училище, а сега имам шанс. Сигурен ли си? Да, и искам ти да останеш с мен. С теб? Влюбените, какво става? Оставаме. Супер. Охранителят току-що заключи. Даже не провери кабинетите. Казах ви, че охранителят е бавен. И какво ще правим сега? Сами вади фенерите. Фенери? Да, подготвихме се. Сериозно ли всичко сте планирали предварително? Естествено, не сме толкова тъпи като Дима. Ей, защо така? Спокойно шегувам се, хайде първо да проверим в бюрото на госпожата. Да ровим в учителското бюро? Много забавно. Лагера ми разказаха, че някой е намерил в бюрото на учител страховита черна кутия. И какво е имало в нея? Тази страховита черна кутия е имало... Какво? Ами нищо, шегувам се. Уау, голям комик си. Я виж, какво има? Гледай какво намерих. Свещи огледало? Нашата класна изглежда е вещица. В смисъл? Свещи огледало се ползва за призваване на пиковата дама. И какво от това? Явно си говори с духове, затова е толкова откачена. Сериоза, остави това, не са твои вещи. Хайде и ние да извикаме пиковата дама и да я питаме кога ще е следващата Ти нормален ли контролна. си? А теб страх ли те? Не ме е страх. Има теб страх ли те? Не ме е страх. Тогава, момчета, изключвайте осветлението. Осветлението може би не трябва. Страх ли те? Не ме е страх. Забрави. Ей, сега вече си се изплашил. Момчета, включвайте фенерите. Дайте ми ръцете си. За какво са ръцете? Трябва да кажем 3 пъти пикова дама ела. Пикова дама? Сигурен ли си? Не се боя, ако нещо стане, Дима ще я пребие, нали Дима? Да, ще я бия. 1, 2, 3. Пикова дама ела! Пикова дама ела! Леле, кой остави тази кофа тук? Чистачките! Охраната, крием се. На тия чистачки ще им кажа аз. Абе, какви са тези свещи тук? Да ви... А ако стане пожар, кой ще е виновен? Аз? Фу! Трябваше да си тръгна, защо се съгласих? Прекрасно. Айде, почват букините. Време да се махам от тук. Ау, кофата. Размина ни се. Да, размина Приятели, се. всичко това е забавно, но мисля, че е време да си ходим. Оплаши се от охраната? Не, просто си играем с огъня. Саша, включи светлината.
Даже пиковата дама не извикахме. Взе свещите и огледалото. И сега какво? Ами може би наистина да се прибираме. Подкрепям Дима. Всичко е ясно. Дима, както винаги разваляш купона. О. Ама какво изобщо да правим тук? Естествено, че е скучно. Дома Брал Старс е по-весело. Хайде, махайте се. По-добре Brawl Stars у дома, отколкото да кисна тук с теб цяла нощ. Аз ще ви разгромя в Брал Старс. Големи нубове сте. Какво? Дима, хайде на бас. Ако те победя в Брал Старс, ти ще се промъкнеш в учителската стая и ще пишеш двойки на всички, освен на нас в дневника. Това е опасно. Тогава си нуб. Аз нуб? Сережа, хайде с мен. Наташа? Ако загубя, изпълнявам едно твое желание. Но ако ти загубиш, се прехвърляш в друг клас. Прието. Сериозно ли? Момчета, дайте 5. Наташа, може би не трябва. Хайде да си Това е тръгнем. нашият шанс. Играем Сел Примо от първия опит. Лесно. Победих. Леле. Просто ти провървя. Кой ще се промъкне в учителската? Наташа, аз ще го направя. О, какво нещо е любовта? Дима, аз ще отида. Тогава да отидем заедно. Добре. Заради вас даже ще пазим на пост. Благодаря. Няма охрана, може да вървите. Изключвайте светлината. Така, сега бързо изпълняваме желанието и си тръгваме през първия етаж. Съгласен съм. Извини ме. Стига си се извинявал, ти не си виновен. Добре. Кабинетът е отворен, готови ли сте? Само двойки ли ще пишем и толкова? Да, влизате по-бързо. Те какво, заключиха вратата ли? Нали трябваше да пазят? Наташа, исках да ти кажа, може би не трябва да пишем двойки в Ти дневника. какво мислиш, че ще ги Ама напиша? нали ти загуби? Не съм глупачка, няма да прецакам целия клас Тогава заради какво Сережа. правим? Чакаме няколко минути и излизаме. Така или иначе няма да проверят Да, дневника. права си. А не те ли е страх? Ами ние сме тук двамата, не те ли е Не, страх? не ме е страх. И аз не се страхувам. Добре, хайде да тръгваме. Да, хайде. Какво значи това? Какво има? Вратата е заключена. Заключена? Момчета, отворете! Не викай така. Момчета, до вратата ли Какво, сте? тръгнали ли са си? Не знам. По дяволите, дай да пробвам. По дяволите, не се отваря. Наистина са заключили вратата. И сега какво? Не знам. Знаех си, че няма да свърши добре. Пак всичко е заради Серж. Имаш ли поне телефон с теб? Имам. Звъни на класната. Защо? Имаш ли друг вариант? Сериозно загазихме. Нямам друга работа в 3 през нощта, освен да спемотея из града и да спасявам деца. Между другото, казах ви, още едно провинение и звъня на родителите. Ама Серж ни заключи. Вечно му е виновен Серж, нали? Мамо, казвам честно. Наистина Сережа ни заключи. Той ви накара да влезете в учителската в 10 вечерта и ви заключи. Така ли? Да, точно така беше. Дима, можеше поне пред майка си да се застрамиш и да не лъжеш. Не лъжа, мамо. За тях винаги другите са виновни. Между другото, в училище нямаше никой друг. Вас оставих последни да чистите класната стая. И знаете ли защо ги наказах? Защото избягаха от 3-я час. Мамо. И бягат даже. Ясно. Извинете, Александра Юрьевна. Ще взема мерки. Вземете, моля ви, вземете. Александра Юрева, проверих училището, всичко е чисто. Няма никого. Мисля, че просто вратата на учителската се е затворила от течение. Това е. По дяволите, защо така Наташа, става? да те закарам до вкъщи. Да, ако може. Проклет да е Сержа. Приятели, огромно благодаря, че гледахте. Вашата активност помага на канала да се развива. Коментари, харесвания, абонементи, продължавайте да ги правите. А ние ще ви радваме по-често с нови видеа. Хубаво настроение и до скоро!